Мексико спечели първото място в група С на турнира CONCACAF Gold Cup, след като победи с 2-0 отбора на Кюрасао, за който цял матч игра бившия десен бек на Левски Дъстин Мюлдър. С това мексиканците си осигуриха четвъртфинален матч срещу Хондурас, който завърши на трето място в група А в компанията на Коста Рика и Канада. Мексиканците повеляха в резултата в 22-та минута, когато Рул Лопес асистира на Анхел Саповелда, а в първата минута на добавеното време Едсън Алварес се разписа за крайното 2-0. Това пък остави Кюрасао на последно място в групата, докато Ямайка спечели втората позиция след равенство 1-1 срещу Салвадор. Нелсън Бония изведе Салвадор напред в резултата в 15-та минута на мача в Сан Антонио, щата Тексас, а Ямайка изравни в 64-та от Дуспа на Даран Матъкс и спечели второто място в групата. Той изпрати ямайците на четвърт финал срещу Канада, докато Салвадор ще се изправи срещу домакина Съединените щати. В последния четвърт финал ще играят Коста Рика и Панама.